И здравейте хора, днес ще играем с бобката. Не знам, няма никакво предизвикателство. Предизвикателството е да няма предизвикателство. И да. Така че аз се опитваме да уинем. И да. Абе, бобито, тук скочиха ли някакви хора изобщо? Не. О, лама! Аз не съм виждал лами от 300 години. Охо. Ява. Чай, чупа свърп. Чупиш свърп. Чучка. Така. Това бе, чочко. Ама аз съм на фул хелт. Да, добре. Това го оставя. Ехо, така. Патрони за SMG? Имам 58. Да, от мене. Точно като мене. Ела. Чай, че си лутвам. Ти си лутваш като си в сейфа, да чакай. Не миша. Само 2 честа ли имаш тук? Да. Колко да има. Не знаеш, аз нямам асалт райфъл. Имам само помпа и SMG. Нямаш какво? Асалт райфъл, имам само помпа и SMG. Ето ще дам малко патрони за SMG. Не, аз вече имам. Добре. Между другото, хора, може да пишете в коментарите. Аз така и не се научих да едитвам тъпите рампи. Ако искате, можете да напишете в коментарите дали да правя лайк. Се тая ми е. Какво? Нещо. Верно ли може? Добре. Ой, ракия. Няма има. Ела при мене. Давай. Оп! Вот тя свърши. Тя е била Това е толкова... Това е било моята ракия там. Искаш ли асалт райфъл? Не.
тук има още един assault rifle. Оп, чакай да. Дай. Браво. Ела да отидем на там. И също ела. Аз до сега гледах. Миналото клипче, което гледах, беше как Монграл и Мистер Савич играят някакъв FNCS. Да, то се означава, че ще има FNCS. И направиха Виктор първата игра. Брат. Дай тук да видим да има повече. Мин. Когда ничего не вкуснее. Павка, займи Биг Шилда. Да. Его. Ти! Брачку, да. Аре, давай. Не ти видя. Брат, те постреля да бъде. Ей, как не го снайпнах, бе? Пак на сантиметър от него. Най-накрая го снайпнах, обаче му набих 110. Убеги. Ай, такова ако искаш. Не искам такова. Да. Има нещо златно, пича. Има нещо златно. Какво е това? Снайпер. Да ти го дам ли? Не. Оп, мотор. Чай. Ще стрелям, за да разбера, че не сме тук. Ти къде видя човек, бе? Не, чувам. Ела. Чай. Не, папа има и хитна дори. Набих му 121. На малко трябва да е. Е там чочката. Ела. Брат. Той къде е? Давай, убий го. То с Renegade Raider ли беше? Един друг Renegade Raider. Къде е другия? Тук снайпнах някой на 100, който беше на 121. Набих му 121. Его. 34.
Ето го този, дето съм снайпнал. Чуйка снайпнал го чуя. Аха. Не. Кой е наистина? Аз му убивам бота. Не знам как го пикна. Убили ли човека? Да, убих го. Наистина не знам как го пикна. Иначе имаме такова. Не има такова. Кой не пише? Вземи и изяж го, той е пише. Да съм виждал. Ето това нещо ли лава? Не виж ли? Брат, винаги, Боби, като игра с тебе, имам чувство, че си много текче. Че си какво? Че ти си много така се депресирал. Да. Искаш да отиваме, нали, от Айланда и ти. Ти кога стигна там, бе? Добре. Хора на мене. Вдигай го. Чай ще се опитам да снайпна. 14, 28, 26. Той на мен. Той има медалон. Аз пия виж. Не, за купия виж. Аре бе, покажи ли тоя? Няма да се покажа, Къде? те ревайват. Яба при мен. Ама той с отборника му умря. Да, ревайват се. Не, ма той умря изцяло. Хилва се да... бега. Ела. Къде е? Ела, тука. На къде да ходим сега? Към човека. Там. Не, че е на ейтка на червената върховка. Къде си върховка? Я ме изчакай. Единия се качи нагоре. Да, знам. Аз съм в буша. Аз съм в един буш. Превутнахме. Ела сега. Ела. Боби. Чакай да видя дали ще мога да слака. Не. Ела. Отиваме на Лут Айланда. Така. Те са двама. Ето го. Там. 120, 130, минус 130. Давай, аз го спамя. Бате, чочко, стига си ма застроявал.
Окей, той умря от холода вече. Мисля, един се съм убил от фул демидж, не знам какво му имаше. Мисля, аз взех там някакъв демидж и той просто не му се живее 60 метри. Оп, намерих мечка. Ако искаш ти вземи и това. Да. Не. Я ела са. И отиваме в сейф зона. Ще има. Давай така. Точко. Ох, ти пак са качи някакъв. Дай, кой. Ела. Май трябва да си взема кука. Май да. Давай, давай, ела, чист. И ме следвай напред. Е там скорото. Аз ще каша на дървото, аз ще каса на дървото. Не, да. Ето му го бота, Павчо, please help me. Да идвам. Петърчо. Кой дай си на Петърчо? Нокнат. Брат, те какво са направили, бе? Брат, те направо ще дедат на други хора и там. Лоби. Чай, че малко. Имаш ли медкит? Да. Не съм. Ако може един. Благодаря. Еми аз ще играя без хил явно. Те ни пушват. Иди. Окей, той когато ми грана. Намеря. Брат. Той къде бе? Боби, я ми дай медальона. Я ми дай медальоните си. Моля се. Така. Окей, още един медальон ни трябва. Този е с медальон. Окей, брат. Дай ми, моля се, искам да събера 5 медальона. Моля те. Добре бе. Това е 20 на бота. Така. Тръста! Давай! Трябва ми твоя медальон. Yes! Yes! Павчо, според мен трябва да има 6 медальона, за да те хилва до 100. Не, то като имаш 5 медальона, пак те хилва до 100. Буквално имам... това е един от най-добрите материали. Така да е. Това. Loadout е, само че няма макс тухли и макс патрони за SMG. Ето и аз имам макс патрони за всичко. Не, аз казвам, че нямам макс тухли и макс патрони, чай да го снимам това. И хора, това беше днешното видео, надявам се да ви е харесало и чао!